Здравейте, приятели! Вие сте с шоуто за икономика и финанси Boom & Bust по телевизия и радио България ОНЕР. Аз съм Владимир Сиркаров. Днешните теми не са една, а са две. Същността на банкирането с частичен резерв и управлението на риска по време на криза. На пръв поглед доста сложни теми. Днес обаче с нашите гости ще ви покажем колко прости са всъщност те. Как функционира банковата система днес и какво представлява понятието риск. Може ли да го измерим и как да го направим? Здравейте от мен, Кузман Илиев. Банкирането с частичен резерв е важна характеристика на съвременното банкиране. Влияе ли тази практика върху икономическите реалности и бизнес цикълът на бум и спад в икономиката? Какви са алтернативите и как управлението на риска от страна на банките предопределят здравето както на финансовата система, така и на реалната икономика? Това ще коментираме днес с гостите ни, а сега ще кажа здрасти и на Влади. Здравей, Кузмане. Здравей, Влади. Единият ни гост е икономистът Георги Стоев. Той е управляващ съдружник в консултантската компания Industry Watch, като тезите му относно историческите промени в банкирането като цяло, моралният риск пред кредитирането без отчитане на рисковете са определено интересни и задълбочени. Другият ни гост е финансистът Красимир Йорданов. Краси е лицензиран инвестиционен консултант от Комисията за финансов надзор. Той е портфолио менеджер в DSK Asset Management. Интересите му са насочени в областта на макроикономиката, риск менеджмента и оценката на компании. Специално за Boom & Bust интервю даде световно известният икономист Кевин Даут. Той е професор в CAS Business School, почетен професор в университетите в Шефилд и в Нотингам, преподавател дълги години в областта на оценяването и управлението на финансовите рискове, както и теорията на парите и паричните системи. Консултант на английската, холандската и ирландската централни банки. А по телефона, Влади, ще включим финансистът от консултантската компания Роланд Бергер и съосновател на Института за икономически анализи Brain Workshop Александър Терзийски. Александър завърши корпоративни финанси в страната на професор Дад в Великобритания, в последствие специализира алтернативни инвестиции в Лондонското училище по икономика. Ще видите и чуете гледната точка на Калоян Стайков, икономист от Института за пазарна икономика. През 2006 година завършва международен бизнес и икономика в Амстердамския университет Холандия. Професионалната си кариера започва като икономически журналист в вестник Кеш, а след това като редактор в списание Business Week България. Време да започваме да стартираме именно с Калоян Стайков и първата част от неговото интервю. Да започваме с концепцията банкиране с частичен резерв. Какво най-общо означава тя? Това най-общо означава, че когато една банка получи депозит от 1000 лева, тя е задължена да запази само част от тези пари като резерв. Останалите може да ги даде като кредит. Например, ако изискването е 10% минимален резерв, каквото е в България, банката задържа като резерв 100 лева, внася ги в БНБ, а останалите 900 лева ги използва за отпускане на кредити. Може ли да твърдим, че едно такова банкиране с частичен резерв по някаква форма е повлияло на дълговата криза, която се разрази в Европа? В известен смисъл банкирането по този начин създава по-висок обем на отпуснати кредити. И по този начин, когато има много свободни пари, те не се инвестират по най-разумния начин, наливат се в нерентабилни проекти, и в последствие вече тези проекти водят до загуби, загубите се прехвърлят на банките, от банките на правителствата и накрая стигаме до дълговата криза, която виждаме в Европа в момента. Тоест, ако му можем да обобщим, да, има влияние. Има влияние, да. Не може да се отдаде изцяло на точно тази система, но тя със сигурност има своето участие в кризата. Ако трябва да дадем някаква оценка, все пак някой смята, че това е добре. Повече кредити за бизнеса, повече за кредити за населението, едва ли не икономически подем. Други смятат, че всъщност има и някаква все пак опасност. Ако трябва да кажем еднозначно, по-добре или по-зле се отразява на системата? Ако трябва да е еднозначно, в момента резултатите определено са негативни. На теория самото банкиране не е проблем. Ако отпуснатите кредити са разумни, инвестират се по разумен начин и тези инвестиции донесат нужните средства. Те имат достатъчна възвръщаемост. Тогава банкирането само по себе си по този начин не създава проблем, защото от страната на пасивите банките имат задължения към своите депозанти, а от страната на активите вече имат реални проекти, които връщат нужната възвръщаемост. Проблема е, когато наистина този бум е прекалено висок и когато средствата се инвестират по неразумен начин. В един момент тези неразумни инвестиции връщат загуби за банките и тогава вече се започва един верижен ефект, който не свършва добре.
Как генерално, ако трябва да дадем една оценка, кои са основните рискове, пред които в момента са изправени банковите институции в Европа? Ами основните рискове са по линия точно на неразумни инвестиции. Голяма част от банките в Европа са инвестирали в държавни ценни книжа на европейски страни. Част от тях имат сериозни загуби, не могат да си плащат задълженията, друга част от тях започват да финансират първите, което означава, че в някакъв момент в бъдеще, ако тези финансови задължения станат прекалено големи, те могат да изпитат затруднения. Така че в момента основният проблем за банките в Европа, според мен, е не отписването на цялата загуба, която те са понесли в рамките на, в резултат на неразумни инвестиции. И на, понеже не е понесена цялата загуба, тя не е ясна, инвеститорите си нямат доверие един на друг. Това води до замразяване на отпуснатите кредити, оттам по-ниско кредитиране и така нататък. Банките, освен всичко друго, са и в бизнеса с управление на риска и разпределението му. Адекватно ли според вас се справят те с тази си задача към момента? Не, очевидно не. След като иначе нямаше да имаме такава криза. Както казах, в момент, в който има много пари, парите са евтини, дали заради тази система на банкиране, дали заради ниските лихвени проценти, които централните банки поддържаха твърде дълго време, банките имаха прекалено голям ресурс свободен и се чудеха къде да го инвестират. Това доведе до доста сериозна конкуренция между тях за отпускане на кредити, за завладяване на пазарен дял, съответно и до неразумни инвестиции. Уважаеми зрители, вече сме в нашето студио. Предаването е Boom & Bus. Тук сме вече с нашите гости, Георги Стоев от Industry Watch и Красимир Донов от DSK Asset Management. Първата част от предаването ще бъде посветена на банкирането като цяло и в детайли рисковете пред банкирането с частичен резерв. Кузмин, откъде да започнем разговора, тъй като темата изглежда специфична, но в крайна сметка това представлява като цяло фундамента на банкирането в момента. Факт е, да. И може би да започнем от там, да дадем ясна дефиниция на това какво всъщност е банкиране с частичен резерв. Нещо, което Калян направи изключително добре. Тук нашите гости в студиото може би ще имат нещо да допълнат, да изкристализираме. Но всъщност нека да започнем от там. Чисто така неформално. Актуална ли е тази тема към момента или ние с Влади просто смятаме, че е много важно да се обясни точно как функционира банковата система, но това не е чак толкова важно. Как мислите? Темата е много актуална. Най-малкото, защото сме в сърцето на криза, която е породена от този тип банкиране. За да допълня дефиницията, която колегата даде малко преди мен, е хубаво да се върнем малко назад към оригиналните банки. Банките по своето първоначален инженеринг на банката, тя не е била да канализира инвестиции от хора, които спестяват злато, в хора, които строят железници. Нали, банката и по своята семантика на думата банка е било място, където се складират кюлчета злато. Нали, това е било мястото, това е било склад. Склад на разплащателното, на това средство, което се е приемало, че пази стойността на богатството. И съответно това средство е било възможно да бъде използвано като средство за размяна. Банката, за да облекчи хората, които са държали монети, кюлчета и какво там са, или прах, ако са го намерили в реките на Аляска, им е предлагал една хартия, на която е пишело: Джон Милс притежава при мен 10 грама или 10 унции злато, и тая хартия се е наричала банк ноут, нали, нота, издадена от банката. Не за друго, не за да може Джон Милс да отиде из тази хартия да си купи имот в Флорида и там да стане балон на недвижимите имоти, ами за да може Джон Милс с тази хартия да отиде да си купи крави, след това да ги продаде, някаква разплащателна... Тоест банкнотата по своя замисъл има разплащателна функция и банката, като нейн издател, има в своя замисъл има разплащателна функция. Т.е. банковата система в своя зародиш са били място, което обслужвало разплащанията, а не канал за депозити към инвестиции. Какво се случи обаче в последните, може би, две десетилетия, но особено в последното десетилетие, най-вече с така появата на инвестиционното банкиране? Какво се промени именно в този тип класическо банкиране? Всъщност, според мен,
не седи толкова на дневен ред банкирането с частичен резерв, колкото всъщност управлението на самите рискове от банките. И ролята, която Централната банка играе в, при това управление на рисковете. Тоест, дали не само Централната банка, но и правителството, дали всъщност те не изкривяват самите инициативи и самия пазар. Факт е, че западните банки се провалиха в управлението на рисковете. Сега вече тук може да се спори дали това е изцяло по тяхна вина или пък е благодарение на това, че дълго време се лихвите бяха на ниско ниво не само в щатите, но в целия свят. И то по изкуствен начин най-вече. Да, разбира се. От друга страна вече имаме, знаете, че в щатите имаше подкрепа за ипотечния сектор. Политиката там беше всеки да има апартамент, т.е. недвижим имот, къща, което всъщност доведе до едни свърхинвестиции, балонизирането на пазара и това нещо заедно с развитието на тези по-сложни финансови инструменти рефлектира върху банковата система, понеже при банкирането с частичен резерв знаете, че парите в обращение всъщност са дългове. Това нещо ограничи кредита към икономиката и парите в обращение и удари останалата част от икономиката. Нека хвърлим малко повече светлина върху самия процес на това как търговските банки също участват в увеличаване на паричната маса, на паричното предлагане. Защото така едно възприятие на хората, които не са се задълбавали много в икономическата наука, е, че централните банки могат да напечатат пари, да дадат паричната база и от тук насетне това е парите, които са в икономиката. Само че, ако се вгледаме внимателно, търговските банки също участват в този процес, чрез, особено в ситуация при частичен банков резерв, чрез депозитния мултипликатор. Ако може да хвърлим малко повече светлина, какво всъщност представлява това да се мултиплицират парите чрез търговската банкова система. Какви рискове крие това нещо? Значи, първоначално, да речем 100 лева депозит в търговска банка или 100 долара, и при депозитно съотношение 10% задължителен резерв, съответната банка може да раздаде 90 долара от самия депозит под формата на кредит. Останалите 10% трябва да държи в Централната банка под формата на резерв, за да може да посрещне евентуално тегляне на средства от вложителя, т.е. от този, който депозира средствата. И тук, така, когато тези 90 долара се кредитират, те всъщност се депозират отново в банковата система и следващата банка, в която са депозирани, може да отново 90% от тази сума да бъде разпределена под формата на кредит. И проблемът идва, т.е. проблемът е каква част от инвестираните средства от банките, т.е. от набраните депозити, да се държи като ликвиден актив, за да може да се посрещат дневните тегляни от страна на депозантите. Много голяма част от парите в банковата система, вложените, са краткосрочни. Това е факт. Депозитите са предимно краткосрочни, а от другата страна при кредитите те се, знаете, раздават се за много голям срок. И се получава едно несъответствие между матуритета на вложените средства и привлечените от банките, което всъщност създава риск, ако всички вложители тръгнат едновременно да теглят своите средства, банките просто няма да имат средства за посрещане на тези тегляни. Това не прилича ли малко на понзи схема? Въпреки, че тук управлението на риска е малко по-различно, но в такъв фундамент фактически се прикрепя доверието като основният стожер, около който се върти стабилността на системата. Нека го кажем по този начин, с риск да бръкне много дълбоко в раната, още в началото на разговора. Самия частичен резерв не е проблем пред банкирането. Тоест, ако аз не иска депозирам при вас една тройунция злато, вие сте моята банка, вие ми издадете банкнота, на която пише Георги Стоев има една тройунция при мен, моята банка, аз с това разплащателно средство мога да отида в друга институция, финансова или при реален сектор, партньор от реалния сектор и да заложа тази хартия срещу някакъв кредит. Тоест, от една страна имам при вас депозит, на който пише една тройунция, от друга страна мога да заложа тая хартия и да взема крави на кредит, т.е. да имам още повече, нали, освен че имам злато, имам и крави. Нали,
реално погледнато, моето реално богатство е само тройунцията злато, която държа при вас. Тоест, ако не беше банкнота издадена от вас към мен, аз нямаше да мога да отида и да я заложа пред някой друг или да с нея да си купа богатство, което реално нямам. Аз ще дължа на някой тази тройунция злато. Въпросът е доколко банка като вас вярва на мен като на кредибилен участник в пазарните отношения. Тоест, доколко погледнато по този начин, човек, който ми е продал кравите, ще дойде при вас и си поиска тройунцията и вие ще може да му я върнете. В крайна сметка, ако има търговски отношения, които позволяват този оборот на капитал и на стоки, нищо не пречи банките да издават кредит с частично покритие на своите депозити. Проблемът идва, когато Централната банка обещая на търговските банки на ограничена ликвидност. Тоест, в момента, в който аз фалирам и не мога да си върна това, което дължа за кравите, човека с кравите идва при вас, вие му казвате, ма златото го няма вече, защото аз го дадох на някой да го инвестира за имоти. В този момент вие имате достъп до неограничената ликвидност на Централната банка. Разбира се, тя няма да ви даде тройунции, каквито аз съм депозирал при вас. Тя ще ви напечатани хартийки, на които ще пише долари, евро, иени или франкове. И вие с тези пари ще отидете при човека с кравите и ще му върнете дълга, който аз имам всъщност към него. Сега, проблемът е такъв. Доколко вие сте склонни да ме надзиравате мен като ваш партньор и да сте строги към мен като пазарен участник, когато имате неограничена възможност да ви бъдат покривани всякакви загуби от Централната банка? Това е големия въпрос. Предстои сега да пуснем и интервюто на господин Кевин Далт, само че преди това е един съвсем кратък въпрос с един отговор, ако може. От това, което слушам, вие сте почитател на свободното банкиране, но не застъпвате тезата за 100% резерви. В смисъл, не мислите, че това е проблем, ако банкирането е свободно. Не смятам, че трябва да има регулация, която трябва да напише, че банките трябва да 100%. Покриват 100% своите. Добре, зали. Сега да видим какво ще отговори господин Кевин Далт на същия въпрос и продължаваме коментар в студиото. Hello, Mr. Daud. Здравейте, господин Даут. Да започнем с това, че българите като че ли не са особено запознати с концепцията за така нареченото свободно банкиране. Може ли да хвърлите малко светлина по темата? Свободното банкиране е системата на нерегулирана банкова система. Финансов лесефер. По същество това означава свобода на банките да емитират каквито искат пари и парични еквиваленти, при върховенството на правото и дисциплиниращия ефект на пазара, в условията на свободен пазар и без правителствена намеса. Нека ви попитам за банкирането с частичен резерв. Смятате ли, че то под някаква форма носи вина за настоящата криза и как? Аз не мисля, че банкирането с частичен резерв е повлияло на кризата. Има някои икономисти, които се считат за поддръжници на свободното банкиране и застъпват банкиране с 100% резерв. Аз не подкрепям тази група. Мисля, че резервите, които банките държат, трябва да бъдат тяхна работа. Но мисля, че прекомерните заеми бяха ключови при развихрането на кризата, но не е съвсем едно и също. Някои анализатори смятат, че банковият сектор създава пари. Той влияе на паричното предлагане и по този начин се отразява и на икономическите цикли. Банките действително създават пари. Голяма част от паричното предлагане е съставено от депозитите, създадени от банките. Но парите, за които говорим в контекста на икономическия цикъл, подем рецесия, са така наречените базови пари или парична база. Те са част от паричната политика на западните централни банки, включително твърде ниските лихвени нива, което пък също беше ключов фактор за кризата. Банките не се справиха много добре с управлението на риска. Какво да се направи? Повече регулации, държавна намеса или да оставим пазара сам да изчисти системата? Прав сте. Риск менеджментът не само, че не беше на ниво, той беше пълен провал. Прекомерното поемане на риск беше огромна причина за кризата и трябва да се върне в правия път. Единственият начин да стане това обаче е банките да си върнат доверието. Проблемът е социалният договор, който имаме в момента, при който банките поемат рискове и печелят от тях, а в последствие загубите се прехвърлят на данъкоплатеца. Казахте, че не сте срещу банкирането с частичен резерв. Така е. Добре, но все пак каква е алтернативата на банкирането с частичен резерв? Може би банкирането с 100% резерв? Или намаляването на падежните на съответствие в процеса на депозиране и кредитиране? Как да се процедира?
Има много алтернативи, включително тази, която за сега не искаме. Тази на свободното банкиране. И от тези алтернативи банкирането с 100% в резерв е може би най-добрата. Мисля, че е твърде рестриктивна, но в никакъв случай нямаше да се поемат рискове, подобни на тези, които видяхме. Някои либертариански мислители смятат, че самото съществуване на кредитор от последна инстанция, гаранции за депозити, въобще цялата доктрина, твърде голям, за да бъде оставен да фалира, създават морален риск, който подрива нормалното поведение на икономическите агенти. Така ли е? Абсолютно вярно е. Мислил съм така през целия си живот. Самата възможност за държавна подкрепа увеличава опасността от поемането на неоправдано висок риск. И този проблем тотално излезе от контрол. Сега имаме ситуацията твърде голям, за да фалира. И проблемът е, че това е лиценз за поемане на риск в изключителни мащаби. И това трябва да бъде спряно. Като участник в София Бизнес Скул, какви са ви наблюденията за българската икономическа култура, за нивото на икономическата грамотност у нас? Мисля, че нивото на икономическа образованост в България е изключително високо. Участниците бяха подготвени, информирани и се отнесоха много професионално. Това бе за мен както чудесен опит, така и изключително удоволствие. Предаването Boom & Bust, шоу за икономика и финанси. Днес коментираме банкирането с частичен резерв, управлението на риска. Риска много изключително важни, високо коментирани европейски залози за икономически. Нека се върна на нещо, което господин Георги Стоев спомена преди малко. За това, че само по себе си свободното банкиране и резервите не трябва да има регулация по отношение на този процес. Стига, разбира се, нещата да се случват нормално и банките да кредиторъздават добре, но в процеса на кредитораздаване паричното предлагане се увеличава прекомерно. Сиреч, нямаме наличните спестявания. Ако да речем за една единица стока, сме спестили едно левче, чрез банките стават две левчета, три левчета. Тоест, стоките не се увеличават, само че парите, които гонят тези стоки, стават все повече и повече, което е аргумента за 100% резерв. Има и още един правен аргумент, поне според мене. Има депозанти, които отиват при банката и оставят парите си и разчитат, че този депозит те ще са постоянно там. Само че те не осъзнават, че парите им са само частично обезпечени. Те не са там. Тоест правния аргумент. Според вас имат ли сила тези аргументи и как могат да бъдат оборени, за да защитите ваша теза? Значи икономическата теория и по-специално австрийската теория за бизнес цикъла се противопоставя на разрастването на кредита с някаква държавна протекция. Не казвам, че се противопоставя на кредита с частичен резерв. Просто казвам, че се противопоставя на онзи кредит, който е извън пазарните отношения, извън конкурентните и пазарни стимули, поради общо взето една проста причина. Това създава впечатление у инвеститорите, че наличните спестявания са повече от колкото са в същност. Което означава най-малкото две неща. Първо, че могат да започнат проекти, примерно строежи на молове, хотели, ваканционни селища, които да се надяват, че могат да завършат в обозримо бъдеще и да продадат с акт 16, но всъщност да не стигнат наличните ресурси за това нещо и да остане само бетон и арматурите, нали, което ще са загубени инвестиции. Това, което австрийците наричат мал инвестмент или лоша инвестиция. И втория, може би още по-силен аргумент е, че хоризонта на инвестицията в ситуация, в която хората мислят, че има много пари или много реални пари, става по-дълъг. А всъщност в ситуация, в която имаме точно толкова пари, колкото може да ни издържи една година да ядем и да пием без да изкарваме доход, нали, просто да го инвестирам и да инвестираме нашия труд, означава, че не можем да инвестираме с период на възвръщаемост над една година. И в момента, в който ти инвестираш в завод, който ще почне да връща парици след 6 години, този завод моментално е губещо начинание. Така че това са основните аргументи срещу изкривяване на пазарната логика в кредитирането. Изкривяването на пазарната логика, Краси, ти поде темата, свързана с централното банкиране и влиянието на централната банка. Как централната банка помага на банкирането между търговските банки, инвестиционни банки, като цяло банковия процес
И разбира се, какви са негативите. Тук се спомена за моралния хазарт, т.е. поемането на прекомерни рискове, с опцията, че в крайна сметка, ако нещо се прецака много сериозно, Централната банка ще ти помогне с едни отпечатани хартийки. Разбира се, това е, нали, най-големия недостатък. Тоест, когато знаеш, че депозитът е гарантиран на 100%, или поне на някаква част, ти си склонен да го депозираш в съответната търговска банка, нали така. А тази търговска банка вече с този безрисков депозит финансира рискови проекти. Тоест тук също имаме едно изкривяване, не само, нали, от страна на Централната банка, има това, че правителствата гарантират самите депозити. Но всъщност всичките тези проблеми всъщност нямаше да са проблеми, ако самите търговски банки бяха достатъчно добре капитализирани. Тоест, в своята структура на привлечените средства имаха повече дял на собствен капитал и по-малко на депозити. По-голяма част от активната страна са инвестирани в, нали, в високо рискови активи и някаква по-малка част в високо ликвидни, с които могат да посрещат всъщност тегленията. Тоест, това, за което говоря, е така наречен Bulgarian style. Банковата система. Изключително високо капитализирана, изключително ликвидна и тя се оказа, нали, като гледаме от сегашната перспектива, тази стратегия се оказа успешна. Докато American style, изключително високо ниво на leverage, т.е. в капиталът структура много привлечени средства в формата на депозити и дългови инструменти и една малка част собствен капитал. Някои случаи 50 към 1. На 50 долара привлечени средства, 1 долар собствен капитал. И тези всички 50 и, нали, 1 долара привлечени средства общо, ако се инвестират в рискови активи, които банките си мислят, че могат да оценят, да речем държавни ценни книжа риска, да речем нали, Mortgage Backed Securities, които, нали, инвестираха, малка промяна в тяхната цена е способна да унищожи собствения капитал и тогава доверието изчезва. И тогава вече Fractional Reserve System, т.е. банкирането частичен резерв е проблем. Но основното е това, че всъщност банките не са били до там добре капитализирани. Продължаваме по темата, свързана с риск менеджмента, във втората част на предаването. Кратка рекламна пауза и отново сме в студиото.